Кое ти мнение за себе си? Влизаме в един университет. Един, да. Опа. Състезанието по медиация. Състезанието по какво? Медиация. Ай. Медиацията е мирно решаване на проблеми с трето. Дали се тая, брат? В смисъл, буквално камерата също е водоустойчива. Не мога да я потопя първо във вода. Да, ама смисъл, Но как ако няма вали... да... Не, ако вали дъжд, тежък дъжд, нищо не стане. Ма не мога да я потапям. Това е много добре смисъл. Това променя някой това работи. наистина, смисъл, ти можеш да снимаш тия хубавите коли в дъжда и да ги правиш филмарски, брат. Защото то е проблема на повечето обективи. Кажи нещо. Казвам нещо, защото това нещо ще се отбележи и е готино да казваш нещо, особено когато си на готино място. Да, ние сме в едно лоби на нов български. Натресени. По-натресени отколкото. Опа, стана проблем, че полека хора. Олека, внимавай с невелите. Бъбълс. Те хората са се старали. Смисъл... Брат. О, бей. Човек, това е много яко. Шит, това бих си го взел наистина. Много е брат. Цяло си има и много фондове, работите с базите. Ето, това гледа си. Сега комедията си. Защото се не мача. И аз правя много смешно на това. Значи, бай, правиш Angry Birds лица, брат. Татко е. Татко също. Как ще кажеш? Не също. Същия като баща си. Само излизам от баща му понякога на 20 години. Това е Светане. Моля? Това е Света неделя. Тук е станал атентатът на или княз Борис, или на цар Борис. Или на цар Борис. На цар Борис не беше. Значи, И не е на него. да, но по времето на цар Борис, в онази църква, Света неделя и на площад Света неделя, се е провеждало някакво много специално събитие, на което царят е трябва да присъства. Литургия мисля, че някаква. Били са починали хора и е имало Добре. още не снимат. Абе, човек, това да се посветя тук. Добре. Имам в трамвая, просто защото трамвай десятката е изключително култов трамвай. Тук може, това е сградата на съдебната салата. След малко, като ни пусна се товара, ще снимаш отново вътре, защото те са изключително внушителни. Те са големи статуи. Това е за сега. Това ли замъглих си камерата? Видите, и е там белите сгради отдясно, отзад, дето за малко се видяха. Това там е триъгълника на властта. Не знам дали ще може да се ведеме, но площад Света неделя. И в момента вървим по улица Граф Игнатиев. Всички викат графа. Тя е изключително креативна. Тя е като Витушка. Леле, мале. Има ли за да? Тя е като Витушка, ама за аут хора просто. Наистина е. Да. Леле. Тук смисъл просто е много диво. Това е рок-н-рол клуба. Той е много известен. Другата страна ли? Това е другата страна. Халко бабушка. Има KFC. Ей, тук има една страшна врата. Не пише Соурум на нея. Ето така. Това е Соурум и това е Horror Escape House. Това тук е площад. Площад Гарибалди, мисля, че да. Площад Гарибалди е това.
Има много яки, красиви сгради. Които не мога да видя. Нищо да е. Тото е готино да се возиш тук. Паметник на Славейков. И това е арт базара на площад Славейков. Няколко пъти в годината, обикновено 2-3 пъти, се провеждат такива арт базари от изцяло направени ръчно неща. Има всякакви разнообразни типове плетива, някакви типове дрехи, бижута, от метал, от кокос, всичко, каквото искаш. Ето дамата сграда отзад е столична библиотека, а е тук навътре в тази уличка, Сега ще го натам е надпис. Да, той така се забелязва. не ми е като охлюва. Не особено, но има си определена енергия, която така те вкарва в нещата. Надпис иска. Това е Данино, пицарията. Те много я харесват по някаква причина. Явно са вкусняват, не знам, не съм пиците. Тук има някакво дасло, не знам кое е това дасло. Е, онази тъжната сграда, силата, това е МВР. Това е площад и църква, свети или свети самочистеници, или свети мъченици, не съм сигурна. Мисля, че е свети самочистеници, нали, мъченици на Христос. Ето тук минахме индийския магазин, от който всички ядки си купуват ефтини кристали. Тук ще ходим, нали? Тук е паловия бургер. Да, ще чакаме, защото забравих да ви кажа. Да. Ми кажа, че си е тайна. Не, това няма да скала да видиш. Бе, чай се еспресо. Сега да съм. Махни се да снимам реката. Теговска. Леле. Тя е естетик. Верно ли намерих президентство? Да. Бе, там. Ма живи ли са, бе? Да, бе. Мале! Прижам ми на кукли. Отдясно е триъгълника на властта. Срещу нас е президентството. Отдясно на нас, онази сграда, където и виждаме по дължината й, е Министерски съвет. Това е Министерството на Министерството, там е министър-председател, т.е. бившият там Бойко Борисов Палва. Аха. И ето тази сграда, която тук ъгловата, това е една от сградите на Народното събрание. Той кое? Това Оле, ще я падна. една от много стара църква, която вече не е църква, но е музей. Мисля, че се казва Света София. Ето, да ти кажа. Няма го там. Тук има един фонтан, дето не работи. А тия моля да ги снимам как си дети. Да, Можеш да. Те са били истински. Аз мислех, че не са и те приличат на лондонските. Сега така. това са нашите гвардейци и те се сменят на всеки няколко часа с специален марш. Ти да видиш. Да. Знаех, че България има такива неща. О, хайде на ротондата. Набързо. Кой да снимаш, ама без дрон? Без какво? Дрон. Ми нямам дрон, тъй че не знам за кой ми го кажа. Елате не знам. Това мисля, че е най-старата църква в България и може би на Балканите, не знам. Казва се Ротондата. Май е от 12 Ай, ще век. заобиколим те тук. Добре. Или нещо такова. Не знам от какво, но това са руини от Стара Сердика, т.е. София. Всъщност това са били къщите на хората и това, което остана от тях. Това е ненормално. И до някъде е възстановено от това, което наистина е било като архитектура тогава. Мале. Държи скиптър, в другата ръка държи венец и върху рамото си е каснала сова. И нали, това е премъдрост. Тя си му... Не е там. Много не. лъче. Да, по-нататъка е руската църква, т.е. това обединява руската църква, мусулманската. Къде сте има джамия? Тя си е останала също много стара джамия, просто времето на турците сме оставили. И тук има адски много турци обикновено, всъщност точно заради тази джамия. Това е света. Да, казва се Света Петка. И
Това не е последната спирка от този София Epic Center Tour. Благодаря. Ларгото. Хареса ми. По-нататък зад тази стена, която виждаш, има още много руини назад, които също пак са част от Стара Сердика. И всъщност има примерно едни 70 метра, където е оставена оригиналната улица от онова време. В смисъл камъните, както са били наредени от What? онова време. Че там са. Да. И ще ги видиш. Има адски много руини и с тия стъклени куполи е много готино, защото ти гледаш отгоре, отдолу. Много е красиво. Има много хубава свобода. Да. Всъщност, Ето аз снимам в момента. да, тук празнувахме празника на моето училище. Той е ли? Да, В кое училище си? от PGO Baby. А, Живаш. добре. Тук реално това нещо се използва за тунел между метрата. Тук отиваш, прехвърляш в друго метро. Те много добре и са го двете са измислили. там. Те. Не, и двете метра са. Значи тук е само подлез само. Да, подлезът просто са освоили родните да са като и подлез. На начинът е изобщо. Да. Горе няма пешеходни пътеки никъде на тези булеварди, затова ти си принуден рано да бъдеш да минеш отдолу през. Бургази чаха да бягат да се премятат по шосето. Ето и това прави. А, Ето това е улица. Оригиналните камъни. ай, Така са се били. Това си е улица на Сердика. чакай тук да ги купим. Ето ти за една минутка само да ги видя. Снима ли? Да, сигурно. Виждате се, защото за огнените това не е нещо за огнени. Ме ми бяха казали. Що са заоблени? Конете? Не само колите, просто който е въргал и не знаеш как вървиш по нещо да просто се изтърпа. Ето тук вече са по-новички. Ама ей там има още едни, те са баях лъзго и те направо тук се личат колко лъщят. Виж, благодаря. Ама са ги правили заради конете, защото те много боли, като са на прав асфалт. Да, Нормално. лъзгави камъни. Да. Колко ли години са? Ни баях. Ей, тук ще има като малко музей. Ти да видиш. В подлеза просто минете са. И разбира се имаме бутка политическа. Няма да го снимам даже това. Уре, ще падна. Тук сме минавали с електрическата киселетка. Не, аз спирам записа. Не мога го спра. И така мютната, смисъл да не е пряка. Точка ли? О, шит! Абе, знаеш какво направих? Цъкнах едното, тръгнах да влизам през другото. И те. Искаш да си в моя влог? Добре. Представи се, брат. Аз съм Димитър Николаев, град Бургас. Тук има място. Извинявай. А къде е госпожата? И не си ми Някъде горе. Точно ти не си за мъж. Ето си. Уп! И поставя хора, това е анимирча. Добре. Тук има 3 влака, човек, ужас. 4 са, да. Оле-ле! Те са 4 влака. Шит. Слава Богу, никой пък сградата не е. Това зумна ли перфектно на лицето, трябва да ми зумнеш. 20, 26, 31. Чичик си. Колко беше? 10. Можеш да обясниш нашата нова игра. Да, това се казва... Всеки път се забравя. Кралско мишане. Кралско мишане, да. Кралско мишане, защото в края ни харесват картите и трябва да ги размешаме. И аз не винаги губя на това кралско мишане. Примерно тя сега има 10 точки, аз имам 40. И сега ще си проверим точките и почне да напишем правилата.